Имало едно време. Едни двама приятели. Те живяли заедно на едно място. Един ден единият приятел дошъл да се оплаче, че другия му приятел се срал пред къщата. И тогава той отишъл да го удари по главата, докато се спял. Ама какво правиш, човек? Стига! Шму. И аз се махай веднага от тука. Аз тук да не се от съдебен спор, а? Откъде на къде ще го правиш това? А? И аз се махай! Тогава другия приятел. Ето съм и наслагал дърво пред къщата на дебеле. Аз се занимавам с тебе на крив макарон ще се занимавам. Ти макарон ли си къси? Я да бягаш. Не, ще извика полицията. Ало, 112, той тук ма тормози. Ела ти да го вадите. Аз му сторих къщата всичко. Само съм устрал пред къщата, нищо друго. Един ден другия приятел решил да се извини на своя приятел. Извинявам се, дед срах пред къщата. Извинен си. И така те се забрили отново. Но един ден, онзи, който сам пред къщата, решил да сложи малко хуиче. Не. Решил да отиде в полицията да го... Какво? Ти какво правиш? Ти какво? Давай, бързо. Да слушам, докато той не гледа. Стига! Стига, ще треш полицията! Ще треш за коля с брадва! И така той си отишъл. На следващия ден, когато този човек, който няма стълби вече, решил да се седи в къщата. Един момент той е дошъл и е решил да му се извини. Батко, тук ли си би? Ама да ти се извиня, да ти не сложиш такива, не. Ама и си представяш, нали? Ето виж, чисто ти всичко. Гледай. Това да го видя, нали? Правиш? Ама нищо. Ей, има бибе, батко! Бързо! Добре, разбираме се. Повече не се дразне, нали? Да, бе. Ето, виж, в знак на благодарност какво ще направя. Ето, това е хлебър да го ядеш. Беде! Него си зуре. Стой, насякал ли ми си нещо тук? Спи. Абе! Трябваше да слушат цензура, извините. Глего. Абе ти, за да не го това ще го чупиш, бе. Тапанаш? Ти на